Еми, клипа свърши, защото достигна там размер или там. Все едно не може повече там от 5 минути или някъде там. Рейно, значи аз сега си поръчах един плакат на Рейно, имам албум, който е с Рейно версията и ще ми дойде една тениска на Рейно и да. Айен. Ще трябва малко по-бързо, защото може би няма много време и не може много време да снимам самия клип. Феликс. И това са. И не знам защо, може би като подарък, и аз не знам, ми дадоха 2 фотокартички на някой от Enhypen. Значи не съм сигурна точно кои са. Мисля, че малко съм ги гледала, но мисля, че това трябва да е Джейк. Аз мисля да почна да ги станвам вече, но не съм сигурна, може би е Джейк. Ако вие знаете, пишете в коментарите, аз не знам. Мисля, че това е Ники. Него не ми харесва много, защото да. Просто има много дебели нещи. Да. Ами това са нещата. Ще спирам клипа, защото може пък и той сам да се спре. И това са, може би сега ще слушам музика и както казах миналия клип на английски, където беше, ще се опитам малко повече да качвам видеа, но просто заради училището не мога много, защото ходя на уроци, но ще се опитам все пак. Ако има някакви по-лесни неща, които да правя, ще ги правя, например да уча танци, тях да ги снимам като dance cover. И да, харесайте видеото, коментирайте и ако искате се абонирайте, не ви карам на сила. Така че ако искате се абонирайте. И да, това е от мен. Чао!